вече сме на щанда на Jaguar. Тук до мен се върти новия iPACE First Edition. На автосалона в Лос-Анджелес в края на 2017-та Jaguar показа прототип на електрически кросовър, наречен iPACE. Само 3 месеца по-късно Женева направи премиера готовия за серийно производство автомобил, който има почти същия екстериор. Само бронята са станали по-обикновени, страничните стъкла са по-големи, а колелата по-малки. Jaguar I-Pace е построен върху нова интегрална платформа с между 8 и 3 метра. Самоносещата конструкция е от алуминий. Затова, въпреки скритите в пода акумулаторни батерии с капацитет 90 кВт, собствената маса на дългия 4 метра и 68 см кросовър е малко над 2 тона. Окачването е като на F-Pace, но тук то е пневматично с възможност за промяна на клиренса от 135 до 185 мм. Салона има дигитален екран вместо табло с уреди. Голям цветен сензорен дисплей над централната конзола, от който се управлява почти всичко. Има, разбира се, две въртящи ръкохватки за климатика и няколко бутона за избор на режими на движение, за ръчната спирачка и за някои от системите. Покривът е стъклен, седалките са ясно изразени опори, а по таблото има апликации от карбон. Обемът на багажника е 530 литра. Под предния капак също има място за багаж с обем 28 литра. Задвижването на Jaguar I-Pace става от два електромотора за всеки мост по един с обща мощност 400 конски сили. Общият максимален въртящ момент е 696 конски сили. Това позволява ускоряване от 0 до 100 за 4,8 секунди. Акумулаторите осигуряват автономия от 480 км. Зареждането от обикновената електрическа мрежа става за 10 часа, но ако се използва бърза зарядна станция, за 45 минути могат да бъдат възстановени 80% от капацитета.